Виктор Фернандес, Витиня. Пробва центриране, много добро на Витиня. Лумо обаче не успява да се пребори. На върха на атаката разчита на неговата скорост Александър Станков. Сега обаче Лудогорец има възможност. Пропуска топката Марселино. Изключително силен сезон за бразилеца. За домакините, които сега атакуват от тясно. Кайсара успява да премине през един. Кайсара влиза в наказателното поле. В последния момент топката му бе избита. Сега възможност обаче за Роман Безяк и това е 1-0 в 9-та минута на срещата. Отбраната на Локомотив Пловдив заспа сериозно. Спас Делев сега има претенции към главния арбитър и е автор на този гол. Ето подаването към Безяк. Абсолютно никаква засада в тази ситуация. Чиста позиция за Роман Безяк. Словенеца обикновено не греши от подобно място. Роман Безяк, Лудогорец, Локомотив Пловдив 1. Бранител на Локомотив Пловдив Мисиджан опитва силен удар. Господинов успява по някакъв начин да избие. Стегля в дясно, където е Кайсара. Кайсара! Удар на Кайсара и Господинов отново с страхотна изява. Това е удара на Жуниор Кайсара. Акробатично Господинов успя да избие, а това пък е положението. Открил се пред Роман Безяк. Не! Изглежда нямаше докосване от страна на вратаря тук. Така че това може да го отчетеме като сериозен пропуск на Роман Безяк. Кордър в полза на Лудогорец и Господинов бил Мисиджан. Мисиджан центриране. Марселино в абсолютно чиста позиция. Жалът с атаките. Домакините разнообразни са до този момент. Висше капитан на Локомотив. Подаване към Кайсара. Поредно центриране. Този път шанс за Безяк. Но Безяк бе длъжен тук да отбележи в тази ситуация. Вкара Роман Безяк един бял спортен екип. Сега възможност за Върджил Мисиджан. Мисиджан какво ще направи? Тръгва да играе сам Мисиджан. Удар по земята и Господинов. Топката е в Мисиджан. Тръгва сега сам Мисиджан. Удар на Мисиджан и това отново не е гол на Лудогорец, за да отбележи в тази 73-та минута. Добре се измъкна иначе. Витиньо ще центрира. Ето го центрирането на Витиня. Избита топка. Жуниор Кайсара. Удар с десния крак имаше рикошет, но право в ръцете на Витиня. На Лудогорец Мисиджан. Удар с десния крак покрай градата на Върджил Мисиджан. Стрели само един влезе в неговата мрежа. Този Мисиджан в предни позиции. Избита е топката. Все пак атаката на домакините продължава чрез Ешпиньо. Ешпиньо задържа топката. Удар на Ешпиньо. Топката лизнак на пречната града. До втори гол в тази среща и в общи линии да. Михаил Александров. Центриране на Александров. Удар на Мисиджан. От чиста позиция холандецът не успя да прати топката в мрежата на Йордан Господинов, който има защо да се кара на Станко Йовчев. Това бе човекът на Йовчев, който съвсем спокойно гледаше от страни. Разград е шампион на България за трети пореден път. Ето го последният съдийски сигнал на Георги Йорданов. Щастливи братя Домовчиеви. 1-0 победа срещу Локомотив Пловдив, с която вече и на практика Лудогорец е шампион. Малко по-предварително, не в последните кръгове, за да се успокоиме. Определено чувствам се горд с футболистите, да. Чувствам се кадрите и зрителите от преди секунди буквално. Изключително горд съм с футболистите, истински професионалисти.